Гранули, консерви, сурови кайми, толкова много опции. Объркващо е, особено за стопани без опит. Нека ти помогнем, като ги анализираме заедно. Започваме с най-популярната опция – сухата храна. Удобна, лесна за съхранение, с дълъг срок на годност и висока концентрация на хранителни вещества. Единственият недостатък е, че има много некачествени предложения на пазара и е трудно да ги отсеете. Ето някои добри предложения от нас, а всички може да разгледате на Pet.bg. Друга отскоро популярна опция са суровите кайми или така наречения барф. Могат да бъдат много вкусни и хранителни, но крият доста минуси. По-скъпи са, трудни са за транспорт и съхранение, тъй като изискват замразяване и крият опасност от патогенни зарази и бактерии, а също рядко са балансирани на хранителни вещества. Третата популярна опция са консервите. Те са сочни, вкусни и лесно усвоими и не на последно място напълно безопасни. Естествено, като при всички продукти и при консервите има некачествени, затова трябва да умеете да ги отсявате. Ако искаш да заложиш на висококачествено месо, вкусни плодове и зеленчуци в балансирана рецепта, нека ти покажем нашето предложение. Вкус, хранителна стойност, удобство и качество. Това получаваш с премиум консерва. И преди някой да е казал поредната реклама, като всяко хубаво нещо и консервата има своите недостатъци, излиза по-скъпо от сухата храна, но пък качеството говори само за себе си. Премиум консервата е така наречената златна среда. Твоето куче пробва ли я вече?